Хей, бъдещи спасители на планетата! Някога чудили ли сте се как празна кутия от сок или стар вестник могат да помогнат на нашата планета да остане хладна? Нека се потопим във вълшебния свят на рециклирането и мистерията на половин градус. Всеки ден правим много отпадъци, опаковки, бутилки, хартии. А правенето на нови неща от нулата изисква много енергия и отделя парникови газове. Тези газове действат като топло одеяло около Земята и могат да накарат нашата планета да се нагрее, дори ако е само с половин градус. И дори този малък половин градус може да промени нашето време, нашите гори и нашите ледени стълбове. Но познайте какво? Рециклирането идва на помощ. Когато рециклираме, използваме повторно материалите и намаляваме нуждата да правим нещата от нулата. Това означава по-малко използвана енергия, по-малко парникови газове и по-хладна планета. Всеки път, когато хвърлите бутилка в кошчето за рециклиране или използвате отново стара кутия за забавен проект, вие правите супергеройски ход за нашата планета. И ако всички ние се присъединим към отряда за рециклиране, можем да забавим това покачване с половин градус и да запазим нашата Земя пощастлива. Не забравяйте, че дори малки действия като рециклирането могат да направят голяма разлика. Нека се обединим и запазим нашата планета хладна.